На мен на Мария. Но такова сме разкарали. Опа! Значи, она лагер с мерата Ирено беше на Креморев. И тогава с Ирена беше много страх. И се бяхме легнали и си говорихме някакви страшни истории. И бяхме в бунгало, както се лежахме, и изведнъж някой почна да бъска на прозората и ние много големи паники. И дете скочихи. Паника, брат! Да, стресна, да беше биш. Да, но с мен тръгна да бягаш. Да, защото ти се развика. Да, между другото, Йоан много крещи. Да, защото заради нея ме гониха. Еми, защо гледа страшни филми? Защото той креща. Еми, да, ама ти се викаш. Иван се разкръща, и как иде да разправим за лагера. И двете излегнахме и се мушнахме в Елеонора леглото. И не беше много страшно, почнахме да крещим, някак така. И аз стоях на едно място и виках на всички, докато се останали. Да. Абе, беше голямо шоу. Да, Ирена, добре, че отговаря на този въпрос. Да, и аз отговарям просто. Добре, чао, Ирена. Чао, Ирена. Чао.